Здравейте, приятели! Ако искате да видите как направих този пролетен маникюр, вдъхновен от идващата пролет, в ментово зелено с новата серия MAC, останете с видеото. Нанасям лак на всички ногти и оставам да изсъхне първия слой и след това нанасям втори. Преминаваме към следващата стъпка, която е да направим листенцата на цветенцата с този по-тъмно синьо-зелен цвят. Като за помощ ще използвам клечка за зъби. Като потапям леко, избирам си нокът, на който искам да са листенцата. И по този стилизиран вид ги правя. Избрала съм на пръст да има по две цветенца. Затова правя 4 листенца. Като не се старая да са еднакви, дори така сами по себе си изглеждат интересно. Двата цвята се комбинират много добре. На едната ръка съм го направила на средния пръст, на другата ще го направя на безименния. За жълтата тиченка на цветето използвам отново цвят от серията Color Trend в цвят лимончело. Няма да използвам никакви помощни способи. Естествено, ако имате апликатор за нанасене на лак за ногти, може да използвате него, но въобще не ви е необходим. Това е само по желание. Правя просто една точка с върха на четката. На място, което преценя, че горе-долу е окей. И по същия начин на другата ръка. Виждате, че цветовете са много плътни, нямат нужда от повтаряне. Дори жълтият цвят, който по принцип е доста блед. Отново два пласта ще изглежда отлично върху ногтите и е страхотен цвят за пролетта и лятото. Маникюра все повече почва да прилича на цветна градина. Другото, което правим, е с лилав лак и с светло-син лак, за да постигнем различните нюанси на градината. Като цветенцата зависят изцяло от вашия избор, може да ги направите какъвто цвят прецените. Аз реших, че тази комбинация ми харесва, също така е доста пастелна и деликатна. Не са фрапантно тъмни цветовете, не изпъкват и е приятен маникюр, ако работите в офис и не искате всички да обръщат внимание на лака ви за ногти. Първо ще нанеса с лилавата четка, лилавия лак. Отново с върха на четката просто правя стилизирани листенца на моето цветенце. Без значение някаква бройка, колкото се хванат. По този начин. И за да е по-цветно по-интересно, избрах още един цвят Mint Obi от новата MARC серия. С този цвят ще направя листенцата на другото цветенце. Така изглежда готовия маникюр с готовите цветенца. Това, което трябва да направим последно, е да изчакаме малко да изсъхне и да нанесем отново топ лак върху ногтите, за да постигнем този блестящ ефект и да запазим маникюр за по-дълго. И последната стъпка в нашия маникюр е с такава заострена клечка за уши, напоена с лъкочистител. Да почистим там, където сме излязли. На мен много често ми се случва. Не съм особено прецизна, но след това винаги почиствам по този начин. Така изглежда и готовия маникюр. Пролетен маникюр, цветна градина. Надявам се видеото да ви е било интересно.
и тази идея за маникюр да ви хареса. Много пъти са ме питали как ногтите ми са пораснали толкова. Мога да ви препоръчам този гел за растеж и подсилване на ногтите на Ivan True. Аз най-често използвам него, като той е с мек апликатор, има витамини в него и го нанасям около нокътя. Това беше от мен, не забравяйте да харесате видеото, ако идеята за маникюр ви е допаднала.